няма помощ. Сега ти идваш, но не има. Зая тук дете такова хатне, тя ще ви каже кой ще доди и при нея ще. А пък няма изпрати тук бе. Тук не. Може би заради дете. Тук е начално с техниците, ама те го е... През те е пратил. Ама те ги няма. Тя не да ги тлят тук. Я да видя точно ли, бе? много ти много. Супер много. Браво. Платиш ми закон, защото и да спират водата. Аз платил. Абе, бате, 60 минути да спират водата. Къде Аз платил от март месец. И още ли са дошли? И още до вчера, разбираш ти, не знам. Пак при тях има такова, пускат се жалби. Жалби се пускат при тях пак. Ще чакаш да дойдат тук хората. Какво да чака? Направо водопроводчика вашия да го слага. Тя трябва да знае кой от това. Тя е Радо Радослав Мина и тя преди малко лето. Говори с него, един чернок. Да. Косян вика. Как не? Трябва да имате водопроводчик. Значи другия вариант да изчакате пакайте с шефове. Тук има шефове. Тук са началници. Техниците. С тях да се разберете. Защото те ще ги скомандват кой водопроводчик да дойде да ви смени водомера. Ако искате, качете се горе. Питай на портала най-хубавото. Ще търсите услугите, там Радослав Георгиев. Нещо си питам, няма. Въпросът ми. Уж водата такова ли сложи, пък тече. Жената си полива той, кажи го. Дома. Сме подпали, разберем малко. И после вече Ние питат да на мене. на него, водата е така. И даже той да ми ходи. Къде да поливате? Ти поливаш. Ако портира, ако вкусни горе, ще търси там организаторите, които се отговарят началниците на тесна и каста. Те ще разберете. Има инспектори там, всички. Айде, всички. Тук ще чакам, така ли бате? Да. Иначе, ако върнат плака и тук трябва да се върнат и те с майсторите, с началниците. Айде.